приятели в Лондон искат да се връщат тук, но аз им казвам, стойте си там, продължавайте професията, ние сме зад вас. Да сте живи и здрави! А сега е следващия танц, солист Егизем. Ари оркестър Фараони, специално за Кантаров и за фирма. Добър вечер, уважаеми гости. Ние от Сакентона искаме да поздравим на господин Кантаров, който е не само уважаеми председател на ДПС, но и нашия ръководител, човека, който ни помогна групата да стигнем до такова ниво и да танцуваме пред вас. Благодарим му много и го поздравяваме с песента Шефа. Хайде всички на дансинга! Благодаря много. Но аз преди това, преди танца, искам да благодаря на целия състав. Искам да благодаря на тези деца. Искам да благодаря и на всички, които участваха в това мероприятие да се състои. А именно младежката организация с председател Сезден Посит и на женското дружество с Шерихан Учите. Благодарим и да са живи и здрави и така всеотдайно да работят за Движението за права и свободи. И до година идват евроизбори. Аз искам да пожелая Движението за права и свободи, всички ние да се обединим около Движението за права и свободи и да имаме по-големи успехи. Защото, уважаеми гости, колкото повече успехи имаме, толкова повече резултати. Да сте живи и здрави, добре дошли и на здраве!